Привет, приятели! Аз съм академикът и знам всичко за живота. Ще отговоря на всякакъв ваш въпрос, който е записан тук под това видео в YouTube, без изключение, но естествено ще наблегна върху шаха, тъй като шахът е най-добрият възможен инструмент, който съществува за поумняване. Преди много време направих много видеа, но се оказа, че хората нямат нужда от знания, които смятат, че не им трябват. Ето защо открих и този канал, въпреки вече направените над 100 видеа. През юли 24 година направих пилотно предаване, нямаше никакъв отзвук. През август направих първото общо предаване и само един човек зададе въпроси, господин Цветелин Цонков. Затова сега при септемврийското предаване ще отговоря на неговите въпроси, но пак казвам, ще отговоря на всеки, който се интересува по всякаква тема. И така, господин Цонков какво пита? Ще се радваме и на някоя друга позиция с анализ. Значи, още от първото изречение става ясно, че господин Цонков обича шаха, иска да научи много неща, но за съжаление неговото желание е неизпълнимо. Защо? То е поставено изключително много общо. Тоест аз знам всичко и мога да направя всички на практика позиции с анализи и без и нататък и не знам какво точно него би го заинтересувало. Това е едно на ръка. Второ, за да има някакво знание, някаква полза от дадено знание, каквото и да било, то трябва да е систематизирано, да е свързано с нещо друго, т.е. не може просто така да се хвърлят знания, тъй като са вредни. Това е много важен педагогически принцип, че откъсличните знания не само, че не са полезни, а са и вредни. Те трябва да са систематизирани, като естествено на базата са знанията от най-нисък ранг, най-елементарните. Другото, което казва господин Цонков, интересувам се от типови грешки на треньори, на деца до 1600 рейтинг и други полезни съвети. Пак казвам, полезните съвети са изключително много, но хайде да започнем един по един от най-простичките към най-важните. Като най-полезен съвет към всеки, който съм давал, даже тук една скоба, аз не обичам да давам съвети, само мнения. Най-полезното, което може да направи един човек, тъй като всеки си е индивидуален, е да играе в състезания с запис при стандартна контрола и след това да си анализира сам грешките и след това да ги анализира пак партиите, но вече или с добър компютър, или с добър треньор. Това е най-доброто възможно, което мога да кажа. Че много съвети мога да дам, стига да бъдат зададени въпроси по-конкретно. Що се касае до децата до 1600 рейтинг, това е така много условно казано. Значи, преди всичко в непогрешимата визия, написана в 130 страници през 2014 година, съм описал много подробно на цялата процедура, тъй като наблягам върху децата и за това ще помоля господин Цонков първо да я прочете и след това ще му отговоря на въпроси по нея, просто за да не повтарям това, което съм си направил, тежкият труд, повтарям, да опиша 130 страници. Типови грешки на треньори. Преди всичко трябва да се знае, че в България на практика няма треньори. Като треньори в България само бих посочил господин Тодор Тодоров от Добрич, господин Владимир Димитров и моя милост. Други треньори аз не познавам, колкото и да е интересно, смешно, странно и тъжно. Тъй като доста от по-възрастните треньори, които наистина бяха сериозни треньори, вече или са отказали от шаха, или са уморени от живота, или виждат, че не могат да направят нищо полезно. За съжаление, господин Радислав Атанасов днес започна да бълва една лавина от кавички треньори, които нищо не разбират от шах и са много вредни за децата. Специално за темата по треньорите съм правил много видеа. Мога да опиша всеки един треньор в България по-отделно, като всеки знае, който е запознат с моята дейност, че имам досие на абсолютно всяко българско дете и мога да кажа какво и как се развива,
и т.н. и т.н. Така че, що се касае до типовите грешки на треньорите, господин Тодоров, господин Димитров и моя милост, не правим такива грешки въобще, защото сме треньори. Поначало един треньор, на това наблягам, един треньор не прави грешки. Добре е да се знае. Затова е треньор. Иначе има там най-различни инструктори, колаборатори. Даже един типичен пример, гросмайстор Кирил Георгиев, който безспорно в момента е треньор на националния отбор за мъже и би трябвало така да е един от най-добрите. Господин Кирил Георгиев, гросмайстор, силен играч, добър човек и т.н. обича шаха, но той просто не е треньор. Той няма лиценз на треньор. Той не е учил за треньор. Той не разбира от педагогика. И хората, които тренира, аз съм имал възможност с много от тях да комуникирам. Неговата роля е по-скоро на лектор, на анализатор. Това е нещо съвсем друго. Да си лектор и анализатор, общо с треньорство е съвсем малко. Така че господин Кирил Георгиев е прекрасен анализатор, добър треньор, добър лектор, но какво да ви кажа, нямам високо мнение за него като треньор. А следващото, което пита господин Цонков, доколко онлайн блиц партиите пречат на развитието на един подрастващ? Първо тук трябва да отбележим дефиницията на подрастващ. Колко години, що и как. Моето мнение, което съм описал, пак казвам, господин Цонков може да погледне по-подробно непогрешимата визия, че разделям децата на няколко възрасти. Първата до 8 години включително, следващата от 9 до 12 включително и третата 13 плюс. Значи едно дете на 13 плюс години за мен вече не е подрастващ. Защо? Защото тогава вече и пубертета си казват дума, хормоните, особено при момичетата, идва време за кандидатстване в елитни гимназии и т.н. и т.н. Пък до 8 години включително, разбира се, онлайн шаха е абсолютно тотално забранен. Който играе онлайн шах просто няма да каже, че е кретен, тъй като всички знаете, че използвам широко тая дума, но той се кретенизира. И за съжаление от него нищо няма да се получи. За следващата възраст от 9 до 12 всичко трябва да е диференцирано, като пак е силно непрепоръчителен онлайн шаха, даже бих казал направо, че е вреден. Особено за децата до 10 години, вече на 11-12 една така критична възраст, когато вече всичко зависи от опита, от шаховата сила и т.н. И вече в даден момент от онлайна има полза на 13 годишна възраст или за доста по-силните деца. Има полза единствено, запомнете, единствено и само да се изпробват варианти. Дебютни варианти, които вече са подготвени за високите възрасти, за силните играчи. Даже имаше един смешен случай. Доста силни супер гросмайстори, подготовка за важно първенство, няма да ги цитирам, но те са добре известни на тесен кръг специалисти. Решават да играят в Chess.com като начални рейтинги, кибишки, проверяват си вариантите с нови иникови, за да ни ги разберат, и Chess.com ги бамва и двамата, защото били читъри. Просто хората са супер гросмайстори. Така че това е единствената полза от онлайна. Аз го наричам, макар и малко цинично, онлайнян шах, защото е много вреден за децата под 13 години. Пак казвам, това е относително, но да речем относителна е възрастта около 12 години, може би до някъде и за много силни деца на 11, но категорично за децата под 11 години той е забранен. А булет партиите, това въобще няма и да огледам. Булета не е шах, разберете. Булета не е шах. Нещо повече, тези, които не знаят, ще кажа, че официално FIDE не изчислява партии при контрола по-малка от 3 минути, не ги изчислява за блиц рейтинг. Тоест,
Да, някои сега ще се очудят, но е факт. Самата ФИДЕ е определила, че партии под 3 минути на човек не важат за официален блиц рейтинг. Тоест и самата ФИДЕ гледа на булета като не шах. Защо се изучават сложни варианти без да се разбират елементарни принципи в шаха? Риторичен въпрос. Само кретените, глупаците, тези, които нищо не разбират, не само от шаха, нищо нямат тук мозъчни клетки. Аз обичам да казвам, имат самотна мозъчна клетка само за ядене и т.н. другите неща. Само те могат да изучават нещо сложно, без да се разбират елементарните неща. Значи има типични педагогически принципи. Няма да цитирам Ян Коменски или когото и да било, просто когото и да хваните от педагозите на този принцип, че трябва да бъде всичко от песталоци и прочи, от просто към сложното. Който се интересува, мога да посоча трудовите на доказаните и препоръчени от ЮНЕСКО за най-добри педагози на миналия век. Джон Дюи от САЩ и, колкото и за някой да е странно, Антон Макаренко от Съветския съюз, който е бил убит във влака от Надежда Крупска, защото е противоречал на вижданията на болшевиките за педагогиката, както и да е. Но от теоретичната страна на трудовите на Джон Дюи и практическата страна на Антон Макаренко просто са нещо недостигнато и до ден днешен. Така, продължавам. Правя проучване относно дали би имало интерес към YouTube канал на български. Не, няма интерес към такъв канал. Причината е много проста, обясних я вече, пак ще я повторя. Значи, има един общ житейски закон. Целта определя средства. Не оправдава, определя средства. Тоест, един човек трябва да знае към какво се стреми. Ако ти искаш просто шаха да си начешеш красата, да ти е кеф или по пловдивски казано да ти е густо, то заповядай, цъкай си каквото искаш и онлайн, и булет, гледай си разни видеа, но е отвратително гадно и противно, наблягам това, отвратително гадно и противно да гледаме в YouTube най-различни детенца даже или кибици някакви превеждат някаква уловка и казват, ето, това, разби шаха, взриви YouTube, взриви еди какво си. Абе хора, те не разбират нищо от шах, седнали да учат другите. Дивотия някаква. Така че това, което аз направих, го смятам за най-полезно, именно след, повтарям, над 100 видеа в другия ми канал Български шах, се убедих, че няма смисъл да се учат хората на нещо, на което те не искат да се учат. За съжаление, това е в човешката психика и е добре всеки да го знае, тъй като е полезно за шаха, а именно никога не трябва да се дават съвети на хората. Никога. Никога значи никога. Точка. Ако някой ме пита за нещо, то аз давам мнение. Има разлика. Мнение винаги трябва да се помага на хората, които имат нужда от мнение. Ето както господин Цонков задава въпроси, давам моето мнение, готов съм да го отстоявам, тъй като аз съм академик, над мен е само всемогъщия Бог и никога не греша, не погрешим съм. Така че тук аз мога да помогна, да се обоснува, да развия своите мисли и т.н. Затова такъв канал просто само в този вид, в който аз го предлагам, е полезен. Иначе е просто едно най-добрият случай приятно времепрекарване. Фокусът ще се играчи до 2000 ело. Пак казвам, това не е правилен критерий. Елото, то е относително. Понякога и силен играч го интересува нещо, понякога и по-слаб, тъй като не бих разглеждал елото като такъв критерий. Тук леко ще направя едни корекции, добре да се знае, че правилното да се казва шах, шахисти, шахов и т.н. Тъй като шаха е игра, докато шахмат, царя умря, е позиция, ситуация. Не е игра, е ситуация на ска, т.е. царя е мъртъв, победен е.
И пък Ело, правилно се казва рейтинг, значи професор Арпад Ело, американски професор, е въвел този рейтинг. Но това е отделна тема, много интересна и е свързана пък с друга тема, с силата на жените, негрите и оп-оп. И т.н. нещо неполиткоректно ще взема да кажа още малко. Съответно, смешен факт и тъжен в същото време, че тестовете за IQ, аз като президент на МЕНСА го знам прекрасно, са били въведени в САЩ някъде около Първата световна война, може би към края. И цялото население на САЩ, на практика, цялото е било тествано с IQ. И в даден момент САЩ забраняват IQ тестовете, тъй като констатират така доста расови интелектуални различия, доказани. Но това е отделна тема. Така, господин Цонков завършил, интересувам се позиционна игра, теория, енчпил, някои изненади. Това е, връщам се към началото. Змията захапва опашката си, както се казва, в началото на отговорите. Отгоре пак също не е възможно да се дадат общи отговори, да конкретни отговори на такива общи въпроси. С това приключих с въпрос на господин Цонков. Пак казвам, който желая да запише своите въпроси под това YouTube видео. Аз ще се спра на безспорно най-важното, най-реномираното, най-масовото състезание в България. Това е ежемесечния турнир. Първи уикенд, припомням, през септември. Той се проведе за 21 път. Сега на 5 и 6 октомври ще е за 22 пореден месец в Пловдив. Абсолютен рекорд. Участвали са над 600 човека от 10 държави. Той се провежда изцяло съгласно изискванията на непогрешимата визия. И точно такива турнири смятам, че липсват в България. И така в неговото септемврийско издание на първо място в А група Никола Малчев, едно малко 10 годишно момче. На първо място в Б група Катерина Бояджиева, 13 годишно момиче от Плевен. И при децата на първо място Ния Малчева, пак 10 годишна. Ще видите от снимката как те към това видео, снимката към това видео, как те гордо държат своите награди. Имайте предвид, че в турнира си участват възрастни, точно това е ползата от шаха, за да може децата от малки да бъдат въвлечени в света на възрастните. И следващото поредно издание, както вече казах, 34-то издание за 22 пореден месец ще е 5 и 6 октомври. Като при желание естествено от хората мога да се спирам по-подробно, да анализирам резултатите от състезанията. Това е за сега всичко от мен. Очаквам ви, ако имате някакви въпроси, от мен чао-чао!